Здравейте, драги приятели на здравословното хранене! Вие сте с предаването Доброхран, аз съм Калоян Гичев и в този брой ще ви покажа направата на здравословни брашна. Защо здравословни? Защото в тях няма да има консерванти и разни подобрители. Ето виждате, тук съм приготвил лимец, ръж, елда, ориз, просо и оранжева леща. С помощта на тази каменна мелничка за брашно ще ви покажа как от всяко едно семенце ще стане брашно. Това брашно, освен предимствата да няма разни химикали, подобрители и консерванти, ще има предимството, че ще бъде прясно. Това също е много важно. Започвам с лимеца. Брашното от лимец е готово. Дал съм по скалата за финност на брашното средно, затова не е твърде финно, но нямам необходимост да направя твърде финно брашно. Следващото брашно ще бъде от ръж. И ръженото брашно е готово. Брашно от елда. Който иска да си направи безглутенов хляб от безглутеново брашно, елдата е една от възможностите. Брашното от елда е готово. Следва брашно от просо. И брашното от просо е готово. Преминаваме към кафевия ориз. Понеже оризът стана малко по-едър, сега ще променя настройките. Ето, минавам на най-финно брашно и ще го пусна отново, за да може брашното да стане още по-финно. Готово. Ето сега брашното е доста по-финно смляно. И какво ни остава? Белена леща или оранжева. Слагаме. Ще оставя настройката на най-финна. Вече имаме и брашно от леща. Може да се запитате, добре, с тази мелничка могат ли да се мели слънчоглед, сусам, лен? Не може, защото те са маслени и залепват по камъка.
Това е каменна мелничка и не е предназначена за маслодайни семена и ядки. Затова не ви ги представям. От тук нататък с тези брашна може да направим най-различни рецепти. Надявам се това представяне да ви е било интересно, да ви даде идея и ако решите, че за вас е добре, може да започнете да ползвате такива прясно смлени брашна, без консерванти и подобрители. Благодаря ви, че ви представих тази идея за по-здравословно хранене. Всичко най-добро и до нови срещи!